И така, здравейте всички, аз съм Ечото и Крапеги и това е моят Minecraft 1.7.2 Survival. Както видите, тък му влизам и отново навсякъде има скелети, крипъри, зомбита. Добре, тук що си набутах здравата. Айде да се прибирам. Беше лоша идея да излизам. Както видите, тук са старите неща, нищо ново не съм правил. Умри! Така се прави в нашия град. Тази крава там ме ядосва. Сега се чуди дали трябва да отида... Всъщност да, ще отида да покупая малко. Оставам нуждите неща и да слизам долу. Така ще се върнем горе, след като стане отново ден. Мога да изключи тия работи. Видим дали ще мога да открия нещо друго тук. Мисля, че не изпълнах цялата пещера вчера. Да. Видим тук нещо има ли? Някъде близо има малко зомби, което не ми хареса. Има и голямо, което не ми хареса също. Да, отново ще прекарам повечето време в пещерата. И да вземем малко кол, защото съм свършен с тези много печки. Добре, май че ми остане само тази желязна кирка. И понякога ми хареса да има толкова много кол, става изнервящо, ако копаеш. Си имам обратно тези торчове. Да отидем и да видим какво има на другата посока. Нищо. Така, от тук дойдох, да. Ще копае този айрон тук. Добре. Още... Сега все още ми трябва, така че да се изнервам да го копая. Отново
Няма нищо интересно. И остана последно тук да видим какво има. Идеално. Нямам думи просто. Майче, това се очертава като голяма пещера. Единственото нещо, което не искам да се случи, е да се загубят тук. И как можах да не си взема дърво, за да си направя торчо или нещо такова. Защото не мога да взема тези работи. През това е последното парче явно. Тук да го прокопая така, че да стане добре. Бе, тук ще направя кофе и ще взема това, защото много ме изнервя. Добре, още вече явно е ден. Така че ще оставя айрън си да се пече. Ще мога да експортнем. Ще гледам за новите биоми, които са добавени от едностерим. И тук някъде има малко зомби. И най-вече трябва да разгледам за... Най-вече трябва да разгледам за овце, защото ми трябват много. Нали, ми трябва 3, но все пак... Да, ето това ще да взимам. Съм направил така и на 14, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 17, 12, 13, 14. Добре, за сега майче няма да ми липсва храна. Изобщо няма да ми липсва храна. Тук са 3, тук са 3. Тук са 2. Сега по един ще слагам във всяка. Добре. Идем тук. Тук. Тук и
тук. Слагаме това, слагаме това, слагаме това, слагаме това. Тук и тук така. Казайте, че това е крава от... Той ще го сложа. Хайде, ела. Ела, нека да те вкараме вътре. Така, взете това моето място. Ти. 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 И ти. Сега да убием две от вас. За да не станем пренасилено тук. Да слагам бон мил. Ще го оставя само да се расте. Се забравям, че нямам инвентор Twix. Така, тушите. Така, сега да видя... направя... Добре, още направя. Нямам. Направя още една кирка и още една брадва. Така, за да има място и да го оставя. Направя една кофа. Мога да взема. Добре, ще паузна видеото докато взема кофта и ще върна след като съм готов да експлорвам. Така, вече съм готов за експлорване. Така, тук дървета сме пораснали, после ще ги гледам. Коните, прасетата, многото крави. Многото крави. Ще ги взема за кожа. И ти също. Добре, да сляза явно още надолу. Да, както си знаех, ще се стъмне. В пустинята няма какво да гледам за овце, така че крави и само крави, никакви овце. При няколко дена, като започнах на един друг свят си игра, аз се спалнах при 200 овце. И сега тук няма нито една. Имам много голямото чувство, че тук има спаунър.
Долу ли са? Да. Тъй става вечер. Добре. Добре. Доста мобове се изредиха. Но там няма да ходя сега. Там няма овце. Отбере се прибирам. Ще мина малко по-отстрани на този крипър. И да, знам, че ги имам сурови. Нарочно ги имам сурови. Да, вече го познавам. Тук е лавата и там е моята къща. Нищо не ми даде. Йоло! Сериозно ли? Къщи! Ако съм събрал, ако взях на търстика, която ще ми е полезна. Кокали. Поднимам бонмил. Мога да си разрасна пшеницата. Тъй като все пак си е вечер, половината е минала, но както и да е. Отново ще сляза долу. Ще видя разширението на тази пещера. Това се не идват зомбите, защото си беше спално едно тук. Много голямо изкачване. Минавам през водата.
Добре, сега за това ли беше всичко? Това ли беше всичко за един задънен край? Загуба на време. Добре, сега това беше доста cool. Тук е паднал даже още. Така, да вземем още. Тъй в тази част на пещерата няма да слизаме повече, така че останали си го вземем. И се спалва за всеки случай. Нощ ли не е станал ден? Това няма сега го взимам. Добре, стоят ми са повече, отколкото преди тези стълби. Добре, 4, 8, 12, 14. Сложим всяка площи. Това не ми трябва. Взема едно. Сега ще започна да горят, така че този скелет ми идва малко повече. Стига, бе! Тя взеха вече сериозно, ама нервят. Да си го запуша да не стои така. Защото много ме дразни.
няма друго дърво. Този пак ще го оставя, тъй като е ден, той няма да ме нападне. Още малко. Готово. Хубав чакалест път. О, муле. Още крави. Никакви овце. Коне. Майче изобщо няма да намеря овце. Ето го тук края. Има много пещери тук. Само крави намирам. Люлък. Преди изобщо не ми трябваха овце. Имах тонове. Сега вече не ми трябват крави, пък има тонове. Навсякъде, където отида крава. Снима малко розички пък. Си го посадя. Той е розови храст, де. Розов храст. Както си не ми трябват. О, ето новия биом. Бирч Форест. Бирч Вуд. А, не. Към че от новия биом, така като видях. Тези брезови дървета. Ето пустинята. Явно ще трябва да се прибирам, тъй като вече някъде към обяд. И скоро ще се стъмни. Мисля, че беше натам къщата ми. Добре, ще се върна веднага, щом се прибера. И така, както виждате, се върнах и сега смятам да посадя моята захарна тръстика, тъй като в скоро време ще ми трябва доста. Взел съм си болмила, за да карам тези чудеси да пораснат. Чиста загуба. Още една.
Добре, явно. Така. Това е което мога да взема за сега. Имаше някой на загуба, но както и да е. Да, станало е само едно. А не, две са. Добре, 17. Искате ли? Ето ви, ето ви. Това е което мога да ви дам за сега. Крави. Това също не дава сето си боя. И да, това беше за този епизод. Надявам се да ви харесал. Както видяхте, покупахме още малко. Взехме си кофа за вода. Допълнихме си цялата броня. Направихме още бебета, крави. Взехме още пшеница. Почнахме ферма за захарна целика и да. Това беше от мен за сега и чао!